Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с предаването «Говорим с професор Мермерски» по Cold Health TV. Днешната тема на предаването е любима моя, тя е за здравословното хранене. И имам удоволствието, мои гости експерти, да бъдат доктор Енджи Касабие и главен асистент доктор Иван Неделчев. Добре сте дошли! Здравейте! Добър ден! Тъй като сме академици тук всичките, искам да ви помоля да започнем с... Последно време, нали, постоянно се говори здравословно хранене, инфлуенсъри, всякакви хора говорят за здравословно хранене. Айде да кажем накратичко, какво означава здравословно хранене? За мен здравословното хранене почва с здравословен начин на живота. В никакъв случай не определя храни, не разделя храни и в никакъв случай... няма драстични мерки към храненето. Не спираме въглехидрати, мазнини, глутени и всякакви други неща. Доктор Касабие правилно разшири темата, защото здравословното хранене е само частица от голямата компонента здравословен начин на живот. Аз като спортист много държа да говорим и за движението, за спорта, за активния начин на живот, защото тези неща са свързани. И на мен ми се струва, че има едно фокусиране върху хилядите диети, върху многото макроси, върху меренето на калории, върху изчисляването на микронутриенти и някак си хората не осъзнават, че без двигателна активност, без спорт, няма здравословен начин на живот и красива визия. Няма дълголетие, с други думи. Точно така. Значи, вие така ме провокирате, защото сега играе ролята на водещ, обаче и аз ще се включа и само ще добавя, че здравословното хранене изисква всеки един нутриент, от който се нуждае нашия организъм, да си го набавиме всеки един ден. А иначе абсолютно съм съгласен за това, че трябва холистичен подход и никакво изключване и крайности. Тук имаме ли консенсус? Абсолютно. Има естествено, ама трябва да знаем транспортната система, която кара тия нутриенти до клетката, защото много от тях въобще не достигат до клетката, независимо, че ги приемаме. Предлагам да можем да тръгнем по тази транспортна система и да си говорим за това и да отречеме най-различни крайни диети, които изключват един от трите големи нутриенти и така нататък. Но дайте да бъдем по-лесни за разбиране и посланията ни да могат да си направят изводи за себе си нашите зрители. Айде да малко да покритикуваме различните залитания в различни посоки, именно бягането от този цялостен холистичен подход и това да търсиме едно здравословен подход без крайности. Давайте, казвайте ми всеки един от вас, кое най-много ви дразни като залитане по някаква тенденция, която е нездравословна в диетологията. Ами, по принцип, той има много, което да коментирам. Особено напоследък, говорейки за инфлуенсъри, инфлуенса от тях спрямо различните медикаменти, различни видови диети, без да се знае човека с какви заболявания е. Нали, залитане към кето диети или към високопротеини или безвъглехидратни или вегански, без да се знае наистина този човек от какво се нуждае и дали въобще може такава диета да спазва и дали крие някакви негативи или странични ефекти към него. Съответно, смятам, че всяко едно отклонение от това, което по принцип човек може да прави в нормален си начин на живот. Аз не казвам, че човек трябва да се пази нездравословен начин на живот, да яде всичко, което е лошо, но според мен организма трябва да има имунитет към храната и имунитет от това, което яде. И понеже имаме с нас удоволствието да сме с Иван, силно поддържам, че спорта е преди даже храната. Енджи, приятно ме изненада, като сложи двигателната активност преди храната. Разбира се, когато говорим за хранителна култура, когато говорим за образование в хранителните навици, ние трябва да знаем, че един човек не усвоява пълния набор от храна, която изяжда. Когато правим някакъв хранителен режим, когато изграждаме хранителна стратегия, ние трябва да съобразим начина на живот на този човек. Дали е спортист, дали е IT специалист, как живее, как спи,
какъв начин на живот има. Храната обезпечава и възстановява човешките нужди. Никога, извинявам се, никога храната не се слага пред движението. Храната идва за да допълни нуждата от здравословни компоненти при хората. И една от големите заблуди е, когато искаме да вкараме някой във форма. На първо място да го вкараме в крайни диети. Няма такова нещо. Напротив, да. Дигаме двигателната активност, плавно, контролирано, регулирано, махаме най-крайните, най-тежките, най-преработените хранителни компоненти и плавничко започваме да дигаме неговото тренировъчно натоварване и да ограничаваме неговите макро- и микронутриенти.